Здравейте хора, аз съм Росо Геймер БГ и днес игра на CS 1.6. Така ще го игра на нормал с около 10 човека. Не трябва и да е много, не трябва и да е малко. Така че според мен 10 е перфектното число за избора. Така ще взема баретата. Ще взема баретата. Да видя дали нещо може да направя с тях. Ако искате долу да изтегля някоя игра, която вие харесвате, защото евентуално по-точно то омръзва да играеш само как играеш CS, как аз игра CSD. Добре, бе, не те ли оттепах? Свали ми толкова много живот, 3-0. Добре, спечелихме 4-0, доста добре. Така, ще взема калашник, да. Ще взема калашник, това е едно от любимите ми оръжия. Така че, нека да видим. Днес ще изиграя една цяла игра. Бум, отиде си, само с 3 патрона. Бум, стига, беги тук и ти се отиде. Добре да си от мене. Там има някой и съм 100% убеден, просто трябва да имам много. Добре. Ето тук няма никой явно. Но от другата страна има. Сигурно има. Така че нека да видим. Като тук няма никой. Къде са? Чекай тук. Това от мен. Ядум. Право отзад го оцелих. 7-0 още по-добре върви тази игра. Тук вече ще взема снайпер и ще отида на лонг. Защото просто няма смисъл всеки път да играеш по един и същи начин. Така че проблема е, че тук никой не идва на лонг. И мисля, че направи грешка да взема този калаш, снайпер. Добре, помисля си, че това не е добре. Никой няма. Това е странно, защо не виждам абсолютно никого. Оп! Оу, хит! С снайпер го убих на ярд. Това беше странно. Докато се насоча, докато го застрелям, би трябвало той да ме убие, обаче не стана така изненадващо. Не? Там видях един. Само да се покаже, Скрил се тук. Оу, хет. Така. Ето го там, видях го. Ето го. Не. О, отепах и мой. Так хич не беше добре, съжалявам, мой човек. Съжалявам. Не се чувствам добре сега. Опа! Ето го. Само трябва да ми се покаже. Я да го изненадаме тук с бързи пищаци. Баретата.
Да, ето е първата ни загуба. 9-1. Пак е доста добре като цяло за 3 игри. Почти по 3 кила съм правил на игра, което хич не е зле. Но може би беше грешка да си купувам този снайпер. Само можеше да не съм убили, ако не си го бях купил, така че тази игра повече няма купувам снайпери. Те па се оказаха много срещу един. Браво. То доста добре го стреля, честно казвам. Ето го за тебе. Да, тази игра те спечелих. Хич не е приятно. Калашник. И ще се взема този път бронята, защото без нея се чувствам некомфортно. Лесно ще ме убият. Докато бронята, въпреки че ме пази много, все пак пази нещо. Тук. Тия са от нашата, бе. Явно те са мятали гърнатите ти. Добре, бе. Ето, те са убили един. Тук има някой добър. Оп. Не мога да се насоча толкова далеча. Кой цепи така? Защо трябва да съм толкова скъп? 4 делено на 7. Каза се, че ще направя над 20 кила. Аз съм едва до 7. Нещо ще се промени, усещам го. Айде бе, не бихте ли вече кой остана? Добре, били са. Рифлс. Калашник. Бомбата е в мене. И знам къде ще хода. Видяхте? Пич, видяхте? Тъмно тук. Или аз съм тук, трябва бегам. Беги, така. На 3 живота съм държал не там. Не успях да си пусна бомбата. И аз си имам пари за това оръжие. Бомбата не е в мен, нали? Добре, не е в мен. На игра съм убил само един и това хич не е добре. Тая игра трябва поне 5 да отепам от колко сте. Да, те са 5 точно, аз трябва да бием 5. Просто уникално. Аз трябва да бия 5 от 5 в момента. За да имам някакви шансове да... Добре, не го убих, аз го убих, добре. Добре, тази игра няма само аз да съм убил някой. Добре, ти също си отиде. Къде бомбата е пусната. Колко народ има тук? 13-2, от колко игри? 7. Може би тази игра... Не, нямам пари, бе. Защо нямам пари, бе?
Защо? Така. Не. Кажете ми, защо? Това е най-уникалното, което аз някога съм виждал. Искам да ти кажа нещо. Значи, избирам това и това. Айде да не спечелихме ли тази игра? Айде, Скот, давай! Кажа, че то Скот. Пускай бомбата. Добре. И аз имам пари за това оръжие. Тринайсет, 3-10. Това не ми изглежда добре. Трябва да правя доста килове във всяка една от игрите. О, добре бе. Добре. Така, 14-4 няма никаква разлика. Добре, поне до 20 кила ще успея да стигна. Така. Аз не ще. Ако се питам защо ги пускам вече да минат пред мене, просто защото не искам пак да хвърлят гранати по мене. Просто не искам да ме убива, защото трябва да хвърлят гранати. Хвърляйте гранати, ма не по мене. Да ти логика ти да хвърляш гранати по съотборник. Въпреки че аз тази игра убих един мой съотборник. Съжалявам за което. Така. Видях ги двамата. Тайгър хичана е лесна. Ето, какво правиш? То не от мен гледа. Каква глупава грешка от моя страна, съжалявам. 15-5. Добре. Тук трябва да правим тази игра не мине както трябваше да мине. Граната джиите са първи. Айде бе, граната джи, мятай. Нека. Опа. Добре, хората, това ще бъде края на клипа. Съжалявам за това, че
Доста често ме убиха. Явно трябва да потренирам върху това да се пада, да не ръшвам толкова много. Ще се постаря да го направя. Следващия клип се надявам по-добре да се представя и чао!